Вчера Playboy празнува 15 години в България. С нощи по-скоро, може би затова изглеждам с нощен. Много хубава годишнина, много е рядко лайфстайл медиа се задържи толкова много предвид пазара, предвид кризата, финансова кризата в бранша, културната криза и всичко останало, предвид интернет, инстаграм включително. Така че е много забавно парти, избрахме най-хубавите ни корици на последните 15 години. И в общи линии така се надяваме да държиме, както казва другаря Бегведе, да борим злото с добро и на агресията да отговаряме с красота. Освен че сте главен редактор на списание Playboy, сте главен редактор и на списание Esquire. В този ред на мисли, разбива ли Esquire стереотипът, че подобен род списания са само за жени? Силно се надявам, че разбива този стереотип, защото ние и с тази, поради тази причина го направихме това списание, т.е. го пуснахме в България. Това е най-старото всъщност лайфстайл издание мъжко в света, 33-та година, ако не се лъже, първия брой. Преди това правихме списание Максим, което пак беше малко пичовско с езика на улицата и така нататък, но смятахме, че е дошъл момента, в който мъжа има нужда от общия си знаменател. Тоест някаква платформа, която да му подсказва, да му подсказва стилово, интелектуално и така нататък интересните неща. Това е списание за хората, които всъщност нямат нужда да бъдат учени как да живеят, защото вече го знаят. В България има много хора, които имат, според мен, възможността да живеят добре, но нямат своята медия. И за почти 3 години съществуване се си мисля, че така задържаме се, даже вървиме много добре. Вече пуснахме дигитална версия, което е новото около Esquire. И общо взето, ние също стартирахме от този проект с малко тревожност, защото е ясно, че аналоговата преса няма как да дръпне нагоре, но Esquire много приятно ни изненадва, което е страхотно. Просто марката е фантастична. В този ред на мисли, трудно ли се издава в днешно време хартиено издание, имайки предвид онлайн конкуренцията и това, че всички са в онлайн пространството? Много е трудно. Много е трудно, защото хората напоследък предпочитат да имат възможност за обратна връзка, именно да коментират под статии и така нататък. Естествено, че интернет ужасно много бие по хартиените издания, но има нещо много чаровно в тях самите. Последно четох едно изследване, според което рекламодателите поне глобално са много по-склонни да рекламират в хартиени издания, защото рекламата им прави много по-голямо впечатление и за по-дълго време на читателя. Далеч съм от мисълта, че списанията ще станат нещо като винилите и като плочите за хипстерите, които си ги събират само защото са някаква архаична вещ. На времето даже бях казал, че човек не може да влезе с компютър в туалетната, затова хартията никога няма да изчезне. Те па измислиха таблети. Но списанието като такова, според мен, няма как да умре. Хубаво е точно такива марки да се задържат, защото според мен не трябва да позволяваме на хората да спират да четат. Синтезираната информация, блендирана под формата на някакви малки статики в интернет е окей, но дългите, хубавите четива, които да седнеш и да си четеш едно списание в продължение на няколко дни, това е нещо, което не може да бъде заменено от интернет, затова си мисля, че има бъдеще. Да. Какво е мнението ви относно така наречените фалшиви новини? Човек влиза в Фейсбук, чете от всякакви медии, която е по-нови и просто не знае дали да вярва, дали са истина. 18+, шок-бомба, ексклузивно, нали? Ами, това е огромен бич в момента, защото до голяма степен медиите формират обществените нагласи, медиите формират дори интелекта на хората. Според мен и чаго културата се легализира именно благодарение на медиите, на телевизионни формати и на подобни сайтове, което е много кофти, защото и изследванията показват, че в момента новите поколения, които израстват 8-ми клас, са функционално неграмотни хората. Децата по простата причина, че отсякъде биват заливани с някакви такива информации. Огромен бич. Когато започнах аз да се занимавам с журналистика 98 година, общо взето журналистите бяха сигурно 500 човека, които се познаваха по име. А в момента всеки втори е журналист. И това е огромен проблем. Ние затова и в онлайн пространството се опитваме да направим така, че да синтезираме, да не се опитваме да сме кликбейт сайт. Esquire.bg, който започна преди около месец, не се опитва да е кликбейт и да кара хората да влизат, за да видят ексклузивни кадри на нещо си. Просто смятам, че има достатъчно интелигентни, начетени хора, които трябва да бъдат побутвани в една посока и да изберат истински оригиналното, истински качественото в
вместо фалшивата новина. Медията, по принцип, аз не смятам, че трябва да налага нещо. Медията може да има свое мнение, както ние се опитваме да правим специално с Esquire. Ние винаги сме били далеч от мейнстрима. Просто и американският ни брат голям, и английският и така нататък, винаги са разчитали на това не да използват вълната и общо взето да я обяздят, както в случая да речем. Аз няма да пусна Слави Трифонов на корица, не защото няма да продаде, ами защото за мен Слави Трифонов не е човекът Esquire. Общо взето да показваме нещата, които ние харесваме, както вече казах, да насочваме хората на някъде, но не и да менторстваме. Най-лошото нещо в медиите в момента е да се правиш на ментор на хората, тъй като те са достатъчно, според мен, интелигентни, и за да могат да прозрат, да прозрат тези опити. Така че за мен медията в общи линии днес, за да има някаква... И виждаме го покрай доста и сайтове, и все още вестници, които са на пазара. Медията общо взето трябва да е от полза, да служи на читателя, а в никакъв случай не трябва да променя мнението за нещо. Как бихте оценили медийната среда в България? Каква беше тя, когато започвахте? Каква е сега? И според вас, каква ще бъде за напред в бъдеще? Много се промениха нещата покрай глобалната финансова криза 2008 година. До тогава всичко беше песен. След това много е трудно да пробиеш на пазара. Има някакви чисто... Те са такива детайли професионални, като например разпространението, що се отнася до печатни медии и така нататък, които много влияят върху продаваемостта, върху интереса към дадена медия и така нататък. Много по-зле е положението в сравнение с, да речем, преди 12 години, когато започнахме с писание Максим. Но за сметка на това, факта, че все още продължават да се появяват нови и нови медии. Например, другия месец ще излезе страхотно женско списание, ново, Дива се казва. Факта, че се появяват все нови и нови хартиени издания, поне за мен е повод за оптимизъм. Защото в България винаги хората са чели, и по принцип хората са четящи, искат да получават информация. В сравнение с нещата, както се случват по света, според мен тук има доста повече надежда. Не е чак толкова черно, колкото хората се опитват да го изкарат. И накрая... Защо съвременният мъж трябва да чете Esquire и какво да очакваме за напред от списанията? Съвременният мъж трябва да чете Esquire, защото това си е неговата медия. Това не е медията на така леко просташката медия, каквато правихме с Максим, не е специализираната медия, защото има много такива тясно профилирани медии. Esquire е, както казах, общия знаменател на всички мъжки интереси. Те първо от Esquire трябва да очакваме много хубави неща от гледна точка на дигиталното ни съдържание, което е така много динамично, много синтезирано. Опитваме се да приличаме на чуждите ни братия, които доста добре се справят с това. Колкото до корици, очаквайте Хавиер Бардем другия месец. Сега пуснахме корица на Меси, първата корица заснета със смартфон. Апропо, не с камера, ами с смартфон. Другия месец пускаме Хавиер Бардем, продължаваме да правим някакви български ексклюзивни неща и си мисля, че ще продължим да си се движим много добре.